Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър-председател, уважаеми министри, уважаеми народни представители, уважаеми българи, обръщам се и към избирателите на Възраждане, на Има такъв народ, на Българската социалистическа партия. Днес имаме вот на недоверие. Само 128 дни след избирането на кабинета Денков от това Народно събрание. Вот на недоверие по повод политиките в енергийния сектор. Не знам как тези 128 дни имат нещо общо с темите, които вие преплитате във вашите мотиви. Като закриването на блоковете на АЕЦ Козлодуй, неосъществения проект Белене, непостроения Южен поток, проваления нефтопровод Бургас-Александрополис. Според вас, академик Денков явно носи не само отговорно за последните 128 дни, но и за изминалите 30 години. И днес съм сигурен, че вие ще плашите точно вашите избиратели. Отново с студ, с мрак, с високи сметки. Точно както миналата година служебното правителство правеше за миналата зима. Много от вас си служат с неистини, фалшиви новини, лъжливи внушения. Но нека днес кажем каква е истината. Точно на вашите избиратели, за да са малко по-спокойни. Трябва ясно да припомним, че миналата седмица заедно взехме решение да не ограничаваме въглищните мощности чак до 2038 година. Да, има опасност да се намалят възможностите за американските централи след 2026 на база на пазарните сили. Именно заради това ни трябва парите от Европа да помогнем точно на работещите в сектор енергетика. Ето защо правителството изпрати плановете на 30 септември тази година с цел да не се загубят 1.6 милиарда лева, както миналата година загубихме 200 милиона, когато служебното правителство не изпрати тези планове. Какво означава да загубиш 200 милиона? Тази сума е равна на 30 000 лева, например, на всеки работник в мини Марица Изток. А какво означава да загубиш 1.6 милиарда лева? Оставям на всички българи да кажат дали това са малко или много пари. Ако ги загубим, няма да имат тези средства, не могат да отидат нито за социални мерки, нито за преквалификация, нито за енергиен преход, нито за ново икономическо развитие. След като бяха изпратени териториалните планове, беше ясно обяснено от правителството, че в следващите 3 месеца ние можем да работим заедно с профсъюзите, заедно с работещите в сектор енергетика, за да може да направим максимално най-доброто за хората. Ето защо и правителството на академик Денков подписа и споразумението, в което обеща, че ще въведем механизъм за осигуряване на капацитет. Няма да допуснем административно ограничаване на производството на въглища до 2038 година. Ще изработи стратегия до 2030 с хоризонт до 2050 година. Ще направи прозрачни процедури за инвестиране в тези региони. Ще проучи възможността за улавяне на въглеродните емисии. Ще изработи закон за енергийния преход. Подозирам, че някои от вас съжаляват, че сме в Европейския съюз. Подозирам, че други от вас се радват и биха се радвали, ако можеше да сме част от Евразийския съюз на Путин. Подозирам, че трети от вас биха говорили просто за Македония, без да има нищо общо с сектор енергетика. Подозирам, че онзи ден много от вас се почувстваха обидени, когато ООН даде на България 160 гласа за членство в Съвета по правата на човека.
а на Русия само 83. Явно, за разлика от вас, ООН гледа на това правителство на академик Денков с доверие, че може да защитава точно правата на хората. Но, колеги, да използвате вот на недоверие като част от предизборната ви кампания показва предизборна немощ. Реално вие нямате решение. Не говорите за бъдещето. Нямате визия за България. Имате само пропаганда, основана на страх и омраза. Защото хората искат решения. Време е да помислите за позитивни решения. Вместо да вкарвате точно вашите избиратели в блатото на страха и омразата. Вашите избиратели заслужават повече. Този вот няма да мине. Но нека да ви е ясно, че ние ще продължим да се борим за хората в енергийния сектор. Ще се борим за България с чист въздух, ще се борим за здрави и образовани деца, ще се борим за модерна България, ще се борим за по-високо платени работни места, ще се борим за българи като първа класа европейци. Ще се борим за нашата родина! Благодаря, господин Петков.